много сложно да говоря, когато вече се е изказал в платната си. Първо искам да благодаря, че всички сте събрахте тази вечер. Благодаря на посланника Виктор Калман, че пристига от Киев в момента от Украйна. За път да благодаря, че действате са открити, аз съм сложно да представите. Радвам се да бъда мост между Украйна и България. Благодаря на главния Влогов, че помогна тази изложба да види града. Благодаря на кмета, на всички, които имат някакво участие да се представи, аз да се представя творчеството. Исках да ви прочета едни думи, които преди да открия изложбата си набелязах да надразга. В душата ми тръпна нещо и тогава чух в себе си глас, който ми каза: човече, няма нужда да водиш борба с никого и да се доказваш. Радвай се на слънцето, както се радват цветята. Обичай хората, както е способен да обича човека. И когато ще дойде твоят час, ти ще достигнеш целта си и с лекота ще се отдадеш на небето и ще бъдеш щастлив. Това, което ми така ме озари, чакайки гостите си, моето творчество много съм интимна с хората, които са зрителя, които виждат това, което правя. Опитвам се да нося смисъл, да нося духовното, да придавам духовното в творбите си. Обичам да търся духовните преживявания на човека, както забелязахте творбата, младата жена, която се казва "Имам какво да кажа", се завързва на уста. Всъщност говори, че има какво да каже и иска да говори. Също тази жена, която е на друга възраст, така малко с тъга, но в картината се вижда светлина. Вижда се нейната удовлетвореност. Аз търся в човека светлото и опитвам се, както са... Аз съм съвременен човек, но малко не отивам в теченията на тази политизация, където човешките пороци и най-долните качества се показват за момента, както за най-доброто. Може би малко съм консервативен, не знам, в своето творчество и търсене. Надявам се, да можете да отворите това, което съм искала да кажа. И ще се радвам да ви гостувам отново с следващата изложба, която ще бъде засегната тематиката на история на Украйна. И отново искам да кажа, много се радвам, че мога да бъда културен мост между Украйна и България.